Новите опрашители. Вместо медоносната пчела вече имаме бамбуси, които опрашват бадемите. Климата тотално се промени. Уникално е. Бамбус в Лудогорието. Той си отиде. Има ли бъдеще бадема в Лудогорието? Вече 14 години това стои пред мен. В междуредието на Орехова градина засях бадеми, които се развиват без поливно земеделие, без вода. Относително много добре, тъй като наличието на вода щеше да бъде много сериозна инжекция. И за сега нещата са добре. Има и реколта, което не е много, пак казвам. Водата е от съществено значение. Ето ги пчеличките. Освен бамбуси, имаме достатъчно пчели, които да опрашат реколтата. Изобилие на това дърво, изобилие от пчели. И за пчелите е много добре тая ранна паша. Заедно с джанката, прошеца нектар от бадема е незаменим за пчелници, колонии и семейства. Така съм създала една екосистема между дървета и пчели, което е устойчива. Ето ги тук, опрашители. Дал Господ. Надяваме се на валежи през пролетния сезон, за да може тези дървета да имат достатъчно влага, както и тревите, за да може пчелите да имат необходимата паша, тъй като сме изложени на много сериозен риск от липса на какъвто и да е нектар при тези високи температури и при много ниския размер на валежите. Просто пчеларството остава под много сериозен въпрос.